Здравейте, приятели! Аз съм Зори и днес съм на бляскавата Френска ривиера. Ще се разходим и с Монако. Княжеството се простира на 2 квадратни километра и едно от най-богатите места в света. Голяма част от пътните артерии на Монако се намират под земята. Почти цялата територия се намира на скалист участък и Монако е изграден на различни нива под и над земята. Докато се разхождате из града държава, ще се качите и ще слезете по много стъпала и ще изкачите много баири. За улеснение има доста външни асансьори и ескалатори. Монако е държавата с най-много супер автомобили на глава от населението. Ще срещнете автомобили от най-луксозните марки и то почти на всеки ъгъл. Княжество Монако е конституционна монархия и се управлява от нейния принц. Може да се разходите до двореца и дори да влезете вътре. Можете да посетите двореца, когато принцът не си е вкъщи. Лесен начин да разберете това е да погледнете знамето на главната кула. Ако то е вдигнато, това означава, че принцът си е у дома. Дворецът има дълга история. Построен е през 13 век като крепост, а през 17 век се превръща в най-луксозната резиденция. По време на Френската революция е бил разграбен и използван като болница от италианската армия. Днес тук живее кралското семейство на Монако, а туристи от цял свят идват за да се насладят на неговото великолепие. След като сте посетили замъка в Монако, ви препоръчвам да се разходите из градината Сен-Мартин, която се намира до замъка. Можете да се поразходите и да се насладите на изящните басейни, красивите фонтани и зашеметяващите гледки към лазурния бряг. Паркът е първата обществена градина в княжеството. Построен е през 19 век върху изоставен парцел с цел да осигури работа на жителите, когато гладът е ударил княжеството. Днес в градината са събрани екзотични видове растения, специално климатизирани за мястото. А посетителите ще останат впечатлени от красивите гледки, които този оазис ще им предложи. Thank you.
на пристанището в Монако, може да видите едни от най-луксозните яхти, които акостират тук. Далечината, ето там, може да видите двете кули на казиното Монте Карло, където отиваме след малко. Площада пред казиното е мястото, което всеки посетител на Монако трябва да види, особено ако е ценител на луксозните автомобили. Няма друго място, на което са събрани толкова много Ферари, Ламборгини, Ролс-Ройс, Мазерати, Порше, Астън Мартин. Всички те са там. Това е, може би, основната атракция за туристите. Казиното Монте Карло. Това е едно от най-известните казина в света. Тук е и мястото на действието на романа за Джеймс Бонд Казино Роял. Строено е в стил Бел Епок, какъвто е и стила на най-красивите сгради на Ривиерата и е разположено в квартал Монте Карло. То е построено по идея на кралското семейство в края на 19 век, за да спасят кралството от фалит и да се избавят от бедността, която се е ширила в кралството. Първите 20 години казиното никак не е вървяло добре, докато германският концесионер Блан не поема концесията и не превръща казиното в най-известното казино в света. Той също е и основател на известния хотел Дю Пари Монте Карло, който се намира до казиното. Днес повече от 7 милиона туристи си правят селфи пред казиното.
Друг интересен факт е, че за да предпазят своите граждани от пристрастяване към хазарт, властите в Монако им налагат забрана да играят в казиното. Забраната важи и за членовете на кралското семейство. Когато посещавате казино Монте Карло, не забравяйте да вдигнете поглед нагоре, за да видите невероятно красивите тавани. Историята на казиното е белязана от диви печалби и смазващи загуби. Преди повече от 130 години легендарният победител Чарлз Уелс печели всички пари от банката на казиното и то 6 пъти за 3 дни. Неговият успех е вдъхновил някои от теориите, по които човек може да победи рулетката. Въпреки това Чарлз умира в бедност. Не пропускайте да се разходите и в района около казиното. Квартал Монте Карло е един от 4-те квартала в Монако и е най-лъскавият от всички. Тук се намират и луксозните бутици от световна класа на известни брандове. Като споменах мода, се сещам, че ако сте облечени с къси панталони, няма да бъдете допуснати до ред обществени места. А ако си събуете обувките на улицата, може да бъдете глобени. По бански и без тениска пък може да се разхождате само на плажа. Приятели, време е да си кажем чао, но само за сега. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете някои от следващите видеа. А ако ви е харесало в Монако, дайте палец нагоре. Чао от мен и до скоро!